Маля, той директно крисва. И здравейте хора, повярвайте в моя YouTube канал. Днес ще правим едно, мога да кажа, предизвикателство. Ще се гримирам с продукти, които съжалявам, че съм купила. Просто тези, които не ги ползвам, които наистина съжалявам, че съм ги купила, или тези, които са ми били подарени, но просто не съм ги ползвала поради някаква причина. Между другото, тениската ми, ако някой го интересува, е от Вазаро. Имам код за отстъпка в целия сайт Илиева 10. Сега ще ви покажа и отзад. Много е готина, хора, наистина уникална тениска. Просто исках да го вметна. Мисля да започна с праймъра. Така, този праймър ми е подарен. Той е някакъв, между другото, пише нещо на китайски. Аз първоначално си мислех, че е балсам за устни. И после казах на ChatGPT, ми преведи ето този шрифт тук и той беше като, това е праймер, блъринг праймер. Реално не бих казала, че не го харесвам, просто не прави нищо според мен и доста ми изсушава кожата отдолу. Пък аз даже май последния път си изпъпчих от него, не съм сигурна. Сух е. Следващия продукт, който наистина не работи за мен и буквално аз даже се чуих, мислех, че съм го изхвърлила, но не съм. И реално е това на Douglas. Гелче за вежди. Хора, за мен това нищо не прави. Реално на четицата се вижда, че има продукт, но като си го сложа по веждите, все едно, не знам, не е за мен. Просто си го слагам и потапям по супер много и все едно нищо. И в момента аз това го ползвам, все едно е така си ги нареша. Не знам. Пак се размести. Така, преминаваме вече към по-тежката артилерия, защото тук може да има разногласия. Този фондютен просто не работи за мен. Аз си го купих. Значи имах един период във времето, в който много си търсех фондютени. И бях купила сигурно 5 фондютена, ето така. И 5-те не ставаха. Единственият фондютен, който съм си купила сама и го ползвам е този на Essence, който виждате във всяко едно видео. Предишните, които бях ползвала, са ми от Oriflame, подарени от баба. И там реално единственият филм беше, че цветовете не ми съвпадаха с моя си и трябваше да ги смесвам. По-тъмен и по-светъл. Но другите нито на цвят можех да ги докарам, нито другия, който отново за тест взех, беше този на Trendy Dub. Аз реално си търсих и нещо как да ви кажа, по-бюджетно, понеже знаех, че ако не ми харесваше, че съм дала пари, реално с този си рискувах с парите, а този още повече. Искам само да ви го покажа. Колко е оранжев, хора. И аз първоначално си го слагам. В магазина си го слочвам на ръката. Викам, мале, той е перфектен, перфектният ми цвят. 0,20 се води. Обаче като си го сложих и след 5 минути се погледам в огледалото, аз съм оранжева. Пробвах да си го смеся с по-светъл цвят, но просто пак не се получи. На този проблем му беше, че наистина е матиращ и определено не е за моята кожа, нищо против иначе фондютена и цвета също не ми съвпада. От едната страна мисля да сложа от него, от другата страна от другия. Този ми е тъмен и мисля, че той се оксидира. Ще изчакаме да видим. И тук по краищата почва да става оранжев. Това ще ви кача клип от телефона. Ще блендна този. Между другото, тук са ми с 2 бюти блендера, които то по-скоро единия храня. Той също ми се беше падал от адвент календар. Първоначално ми се стори много сладък, но той не прави нищо, буквално. Той даже го изтрива. Не знам дали се вижда. Нищо, той го прави на дупки. Другия е този. Искам да видите колко е оранжев. То пак не се вижда, но е оранжево това нещо. И с него съм блендвала реално този другия фондютен, за който ви говорех. Не е окей, не е моето. Пак ще ви кача снимка от видео от телефона. Но просто не работи с моя комплекшън все едно. Ете, какво става? Ама той има нещо бяло в него. Това какво е? Вижте го. Той ми е оранжев на ръката. Ето, даже оранжевината се вижда. Какво съм си мислила, когато съм си го купила, ми е интересно.
Мисля, че вече се вижда, че е оранжев над камерата. Просто то толкова оранжево, че дори озмопокета го хваща това оранжево. Чайте да ви снимам пак от телефона. Приличам на British Girl. Както и да е, блендваме и него. И отделно, не знам дали се вижда, но е пачи. Продължавам с коректорите. Този коректор на Essence Камуфлаж. Този, който е с сменената формула. Ето това си беше OG. То аз нарочно си пазя опаковката, защото ми е жал да го изхвърля. Това беше най-добрият коректор на света. Буквално. И това му е, води се по принцип едно и също. Но не е едно и също. Нито цветовете, нито нищо. Единственият готин такова е апликаторчето и то не е чак толкова. Ще го сложа от тази страна. Не прави това, което правеше камуфлажа, защото камуфлажния се очаква да наистина да заличава всичко. А този буквално е много ниска покривност, няма нищо общо с OG-то. Много съм разочарована като цяло от този коректор. И става бледо, в смисъл някакъв розовеникъв. Първоначално нищо му няма и след това просто става розовеникъв. И той също е пачи. Вижте ми под очието. Маля, той директно крисва. Телефона да видите какво става. И между другото нещо ми люти под окото, така че няма да си слагаме тук отгоре, защото не знам защо така ми люти. И както виждате, никаква покривност, още ми се вижда черния кръг под окото. Следващия, който много ме разочарова. Новия на Maybelline, който се води Lifter. Full Coverage се води с серум, може би за това не ми допада. Апликатора е готин, обаче отвътре вижте как седи. Някак си като... Да, може би защото е с серум изглежда така. Нарочно съм си взела по-бял цвят. Чайте, ще си го нанесе така с пръстче. Води се тежък, води се full coverage. Обаче сега при нас си го нанасям. Доста добре изсветлява под окото, както виждате. Но отново не виждам тази покривност, дето търся. Някак си, може би, трябва да се наслагва с него. Но и той момчу ще ми крисне всеки момент. Просто реално не всеки продукт работи за всеки. Сещате ли се? Сега, примерно, на някой може това да му е любимия коректор и да е топ. На мен това не ми допада въобще. Ето това, аз си го блендвам и то пъпките ми пикват. Сега ще ви прикача видео от телефона как изглежда. На мен лично не ми харесва, смисъл, ако случайно нещо ви изглежда добре, това не трябва да бъде. Продължаваме с кремообразните продукти, като руж и контур. Реално няма контур, който съжалявам, че съм купила. Този на Chic Glam го ползвах първоначално, обаче за да работи добре, трябва да се взима от него щетката. Ако се сложи директно на кожата, но не слагате нищо. Ето, виждате ли? Мисля, почти трябва много така да се натисне, за да направи нещо. Направих се на нищо. Но като цяло не бих се оплакала много, но този в момента, който си използвам, е окей. И другото, което е блендва се в нищото. В смисъл, нищо не става. Все едно нямам нищо. В смисъл, за да стане един хубав контур, както примерно този, който аз си ползвам, трябва да сложа още един-два слоя поне. Между другото, пригответе се да излезем като маймуни от това видео. Защото след това, като видите течния руж, който съжалявам, че имам, ще паднете. Това се води мултистик на Trendzy Dub, отново от календар. Искам да видите цвета. Цвят, който не на всеки отива, не на всеки работи. В случая аз никога не съм го ползвала. Мисъл, не ми харесва. Много ми е лилав. В момента все едно някой ме е ушамарил. В блузата имам синина, така ми седи, защото просто е леко лилав. И просто това нещо не е за мен.
Както го бленднах, не изглежда зле, обаче пак не бих излезнала така навън. Прикачвам ви видео отново от телефона да видите. Така, продължавам напред с пудра. Нямам пудра, такава, която да не ми харесва, но ще използвам тази, която най-малко използвам и това е тази на Revolution. Нищо лошо не мога да кажа за нея. В смисъл, ползвала съм я, добра е, но не ми е на първи избор, така да кажа. Другото, което ще ползвам е този Powder Puff, който въобще не е удобен. Реално мен пак ми бяха подарени така няколко, но аз не виждам с това нещо, в смисъл. Не знам. Маля, вижте как ми се вижда синия кръг под окото. Камуфлажния коректор. И този другия, full coverage. Нищо лично към брандовете. Просто това си е моето мнение. Слагам още малко от пудрата по цялото лице и да продължаваме към прахообразните продукти, като руж и така нататък. Между другото, като се замисля, нямам и прахообразен контур, който съжалявам, че съм си взела. Аз избрах този, но единственият минус му е, че е много оранжев за мен. Но си го ползвам и нямам проблем. Имам един друг на Essence, онзи, който е дуото, контур дуото. Той е хубав, но единствено не ползвам по-тъмната част, съответно, защото ми е твърде тъмен. То дори да го... Защото нали, едното трябва да е бронзан, другото контур. И контура е по-тъмния. А бронзанта си е по-оранжевеникавия, все пак бронзира. Но също не смятам, че е подходящ смисъл за това видео. В случая ползвам този, защото наистина не знам как му видите, ама е тук много става оранжев. Обаче той от тия фондютени не може да си проличи. Така че да, но no hate, ползвам си го, няма проблем, но просто е за някои определени дни. Другия отново прахообразен руж. От тази палитра не ползвам ето този, просто защото отново някакъв много лилав. И аз не виждам как бих го носила. Просто не е моето. Ето още повече изглежда, че някой ме е бил. Той верно си е лилав. В момента все едно някой ме е бушонирал от двете страни, като Роки Балбоа. Това ще ви покажа на видео от телефона. Продължавам с хайлайтър. Този отново от адвент календара на Trendy Dub, който между другото изглежда много готино. Обаче, за да мога да достигна до този хайлайтър, който ми трябва, аз буквално вижте, че съм го изровила, за да може да излезе малко пигмент от него. И реално ето така трябва да заграбя хубаво от него, за да може да стане един по-наситен пигмент. Иначе, ако го нанасяш с четка или само е така, и то почти нищо няма. Докато вижте тук колко е хубав. Това е единствения минус на този продукт, иначе си ми харесва. Нямам никакви опаквания. Просто това е, че всеки път се цапаш като такова и си го разровил като... И аз не знам като какво. Мисля, че е време вече да се преминава към спирала. Така. Най-омразната спирала, която съм имала някога, е била една водоустойчива, която не знам откъде беше, дали не беше от Essence. Да, на Essence една, която хора, тази спирала слагаш си от нея, водоустойчива, хубаво. Обаче, когато се опитваш да си я махнеш с... Защото аз не ползвам мицеларна вода, ползвам измиващи гелове. Тази спирала ми махаше по една мигла всеки път, когато я махах. И отделно ми лютеше на очите. Така че сега ще използвам тази от адвент календара на Douglas, която не смятам, че е лоша. Може би от нещо, което не ми харесва е този тънка чечица, с която може да си извадиш окото. Но пак това ми е било подарено, така че не мисля, че е някакъв филм. Реално аз спиралите, които не ползвам, просто съм ги хвърлила. Ето хубава е тази спирала, разделя ми добре миглите, просто с много голям warning я нанасям, защото им чуш, че ще си извадя окото. Ми залепват миглите, ужас. Така че между да преминаваме към устните, това са ми най-омразните продукти,
Като това не е чак толкова, но е тези двете особено. И то не специално молива самият цвят, който не знам даже защо съм си взела и как съм си помислила, че ще е окей. Опа, объркала съм се. Мислех, че това е хайлайтера на Douglas. Има един балсам на Douglas, който пак ми се беше падал от ден календар, който смърдеше ужасно. Той смърди отвратително зле на пластмаса. Сега ще го взема. Ето го. И ти си виждаш лип балм, липс такова. Гледайте колко готин е. Така се навива. И си мислиш, че като го плъзнеш по устата ще е някакво супер готино. А той едва се плъзга. Дел на някакъв много изкарящ цвят и пак придава някакъв такова. Обаче смърди ужасно. И първоначално е окей. Обаче по някое време почват да ти изсъхват се на устните и стават на някакви песъчики. Не знам какво се случва. Така, молив на Golden Rose, цвят, не знам кой цвят, обаче супер лилав. Вижте го. Вижте как ми седи. На леличка. Реално, като молив, отделно е хубав и той остава някакви ситни като песачинки, но не ми допада. Сега ще ви го покажа от камерата, защото от тази камера се вижда по друг начин. Накрая, но не е по-важно, се това лилаво червило, което не на всеки би отивал. В смисъл, може би ако правите... Аз по едно време носих лилаво и то молив, но не е точно такъв цвят. Но това е от типа цветове, който се пада в адвент календар, понеже няма какво друго да сложат. Даже ако може се види на чашата какво лилаво остави, сега ще ви го покажа пак от другата камера. Setting спрея, който също е на Revolution. Нямам проблем с него. Единственият проблем ми е, че много пръска, много грубо, буквално. Видите ли се едно... Някаква много рязка струя, която те бие по лицето. Като цяло това ми е грима. Чайте, че много ме страх за тази тениска. Кажа от моята камера вече крайния резултат. Като може би единството хубаво нещо на този вид е този хайлайтер, който наистина е много хубав. Нали, след като го изровиш. Но, айде са. No hate here. В смисъл, наистина си го харесвам, просто трябва да го изровиш доста. За равносметка на слънцето искам да видите колко съм по-оранжева. Това е всичко. Надявам се да ви е било интересно по някакъв начин, защото все пак съветвам за някои продукти. Те не забравяйте да се абонирате за мен и да харесате видеото. И общо взето това. Благодаря ви, че гледахте. Надявам се да ви е било интересно и чао YouTube хора!